ситуацията, която ни кара да не се събираме, вие сте решили, че ще дойдете тук да бъдем заедно, а и ние съвсем така го и мислихме да споделим това пътуване с цялата енергия, която то носи. И не трябва да забравяме да бъдем заедно. Защото това, което в момента... Чува ли се добра звука? Да. Не трябва да забравяме да бъдем заедно, защото това, което в момента става, предполага първо да намериш себе си, да събереш парченцата, които си изгубил в този друг човек, живот. И от душа, и от човешкото си тяло. Но предполага, след като този процес е започнал или е завършен, да вършим нещата заедно. Както сме съставени от няколко хиляди милиарда клетки, всъщност Земята сега са 7 милиарда и 700 милиона, те вече станаха май към 8 милиарда. Това са клетките на едно общо тяло. В старите философии, легенди и езотерическо знание се говори за Адам Кадмон, космическия човек. В някакъв по-малък мащаб Адам Кадмон на Земята е цялото човечество. Само че то в момента, така както аналогия се направи с един, може да се направи с един туморен процес, в момента едните клетки хора изяждат другите или се бият помежду си. Това само като така аналогия, всъщност деня днеска е много важен, защото винаги когато нещо става и обикновено се събират хора, трябва да се види момента енергийния, в който е, днес е новолуние. Малко след един супер портал 11.11.2020. Фактически това е мощно енергийно слизане към Земята и подреждане на Земята в взаимодействие с Луната за ново начало. А този процес обикновено започна след 2012 септември, октомври, ноември. Това са три портални момента, 9.9, 10.10 и 11.11, като въздействието на това, което слиза в този момент и пренареждане, ако щете, и на Земята, и на резонанса, който има Шумановия. Практически миналата година, ноември, беше с 4-5 вълни енергийни и светлини, които не за по 2-3 дни, а за 2-3 месеца, едната до март тази година, въздействаше на Земята и хората. Така че моментът е много специален и опитайте да усетите новото в себе си, което или е дошло, или искате да дойде, и възнамерете, решете това нещо да стане, да го материализирате. Защото в момента ние като човечество сме дошли до фазата, в която това, което нашата мисъл и емоция ясно осъзнават, че го искат, и ако имаме тази увереност, ние можем да приближим събитието или да го материализираме. Тоест много от нещата, които по-рано не сме могли да им въздействаме, ние в момента можем да създадем събитие и винаги сме го правили, но до сега не сме имали това осъзнаване. Виделей и Асен фактически с посоката към Богомилите и Босна откриха този тип пътувания, в които туризма и смяната на географско място е само една основа, но фактически това не е, ще ми извините за някой път директните думи, които казвам, не е Господ да види, а е пътуване до специални места, често пъти свързани и с нашата история и енергетика, и фактически този тип пътувания, особено в последните, да речем, 10 години, много хора пътуват навсякъде, но повечето несъзнателно, но това, което те носят в себе си като енергетика, като програма от предишни и от този живот, те отиват до дадено място на силата, за да може то, което винаги е будно, независимо на колко хиляди години е дадено място, създадено от хората или природно,
И взимайки това, което хората им носят, тези места на силата връщат своята програма, своето въздействие, което трябва да упражнят върху нас, но ние актуализираме тяхното състояние, вкарваме ги в дневния режим и те връщат силата си, подпомагайки това, което ние имаме като развитие. Така че за мен това беше една голяма мечта с двете неща, които трябваше да видим. Гьобекли Тепе. Гьобек, знаете, ако се преведе, това е танцуващият хълм. Място, където всъщност до сега 12500 години са каменни структури, които са в никакъв случай жилища, но около няма никакви погребения. Това е храмова постройка. Т.е. комплекс от храмови постройки, защото отгоре 40 такива каменни кръга с човешките или човекоподобните фигури, Т-образните 6 метрови двойки вътре. И това е градено в рамките на 1000 години между най-старият кръг светилище и най-новия, има 1000 години разлик. Но това е 12500 години. След което, както на много места в света става, но още не е обяснено, такива светилища в даден момент тези, които са ги строили, без да ги разрушават, ги покриват. Ги инактивират, консервирайки ги във времето и почват друг строеж или отиват на друго място. Тук е вършено същото. Това нещо като географско положение е на 40 км от границата с Сирия. Ние стигнахме на 4 км и в момента излитаха самолети военни турски, за да бомбардират нещо в Ирак. Молихме се лудостта на епидемията и такива военни евентуално конфликти да не развалят пътуването. Това с благодарността на Асен и с благодарността на силите небесни, които ни позволиха живи и здрави да отидем и да се върнем. С един чудесен български турчин, 30 години живеещ там, с много дълбоко познание на историята на тая земя, с пълното усещане, че си е българин и с много добро ни свърза с местата и с тяхната история. Енергетиката вече всеки сам. Сега, аз обикновено обичам, ако усещам и атмосферата, с един леко разбуждащ гласов. Говорим за ОМ. Дали ще е АОУМ или ОМ или АОМ. Това е еквивалента, поне в днешната ни осъзнаване като човечество, този енергиен сигнал, който е създал творението. Това, което наричаме творец, защото Бог са всъщност неговите помощници, които са създадени по-нататък да създават Вселената, космоса. Та този начален решение и енергиен мощен импулс, който създава всичко, в което ние сме и в което живеем, ще си позволя, надявам се вокално, да не е много дразнещ, да го направя. Беше казано, това е смисъла, това да бъде възпроизвеждане, да ви върне към началото на света,
да върне към спомените, които са записани във вас от това начало, защото в сегашните времена ние започваме спомнянето на това, което сме хабер си нямали, че помним. Старото знание, което във всеки един от нас дреме, но възможността да се събуди и обема на събуждането е различен. Така че даже философи на науката казват, че всичко, което откриваме ново, за строеж на материя, за строеж на Вселената, за човешката биология и за всичко друго, е старо знание, което ние сме забравили. И всъщност откритията, с които толкова се гордеем, има защо да се гордеем, но то се спомняне на това, което сме знаели предварително. И ако така финиширам това въведение, ние на Земята сме в космическо училище. Идваме от по-високи нива и етажи на творението. И цената да дойдем тук е, че сме забравили голяма част от това, което сме знаели. Защото Твореца не може да бъде нещо различно от светлината, а светлината в най-общото разбиране е знанието. Ние сме се отказали, лишили сме се от знанието, което сме имали като ангелски същества, или нека да сме и деца на Слънцето. Някъде едно-две нива под това, което е плътност на Твореца, ако тя е 13 измерна, тази част на Вселената, която живеем, и то е 13-то ниво, ние идваме от 11-12-то ниво, което в момента е, така да наречем, архангелското. Идвайки тук, от различни места, от различни цивилизации, с различни тела, ние получаваме едно общо униформено тяло, което да ни позволи тук да бъдем пълноценни, с много скрити възможности това тяло, които сега се събуждат. Другият въпрос е, кой е блокирал част от тези възможности, но това знание, от което сме се отказали, което сме загубили, а то езотеричният му смисъл е, че за да влезеш в тъмнината, за да ремонтираш Вселената, защото тя има дефекти в създаването й, от същностите, които са я създавали, нека да не е точно княз на тъмнината, Луцифер, но по принцип в Кабалата има специален термин – поправене на творението. Ние сме тези, които сме решили, като деца на Твореца, да се научим как да поправяме творението и съответно, ако стигнем до там и започнем този процес, евентуално да разширим територията, на която съществуваме, до 16 измерна Вселена. Говорим не толкова за пространствени нива, а колкото нива на съзнанието. Защото това, което в момента се нарича възнасяне, възкачване, събуждане, не е, че ще се премести тялото ни някъде другаде, а нивото на съзнание се разширява и то се издига. Това е възнесението, а иначе една моя лекторка позната беше стигнала преди 15-ти години до термина, че това, което става в момента на Земята и с нас, не е възнасяне, а е възслизане на духа и на божествените енергии и същности тук долу. Защото целта е ние да осъзнаем, че сме дете на Твореца, че в нас има частица от Него, както и да наречете божествена искра, скъпоценен камък в лотоса, който е в центъра на нашето сърце, т.е. Ом Мани Падме Хум, това в българския превод. Ние трябва да осъзнаем, че сме Негови деца, че сме творци също. Както Вакуш Толев, друг сериозен учител, не е само Орфей, не е само учителя Дънов. Вакуш Толев в последните години, преди да отиде и той в отвъдното, беше наясно и се обръщаше към своите последователи с събожници и деца на деня. Ние действително трябва да осъзнаем, че сме събожници, т.е. Божията информация и възможности дремят в нашата дух, душа и в това тяло, което е перфектно,
както и да го наричаме, скафандър за земята или униформено облекло, както всяко училище и колеж си имат униформи. Това е нашата земна униформа, но вътре ние сме различни. Което означава обаче, че ние сме дошли да се подложим на една програма учебна, която ни прави еднакви в момента, за да станем други, за да спомним, си спомним какво сме били. Това е възстановяването на целостта ни като хора и като надчовешки същности. Такива пътувания помагат в този тип развитие защото всеки от нас е живял в няколко десетки или стотин тела, сменяйки и пола си, мъжки, женски и фактически на различни места по земята. Отиването на такива места често пъти ви свързва с някой ваш живот от дадено място. Може да си го спомните, може и да не си го спомните, но това са събирания на себе си не само на дадено място в България, но и по света. Това, което с интерес слушах за нашата история, истинска, запазена в езика, в словата, които имаме от предишната лекция, ми припомни един мой стар мечта, не е блян, за етимологичен анализ на българското слово сега. Знаете, че около 800 думи в общи линии е словесния багаж, с който работим ежедневно. На някои намалява още повече, но с тези 800 думи можеш да кажеш основни житейски факти и да ги споделиш, а и част от философско-научните. Поне тези 800 употребявани постоянно думи, ако има една компютърна програма, аз знам, че може да бъде направена, не е толкова сложно, но трябва да се намери човека или малката група, с която да го направим. Тези основни думи, с които работим, да бъдат анализирани какво наистина значат. Етимологията, това е смисъла на тази дума, по-така звучащо научно. Да осъзнаем, като казваме хляб или небе, какво точно сме имали предвид преди няколко века или хилядолетия и каква е енергийната истинска картина, която това слово носи. Почти завършвайки това въведение, ще кажа, че Спас Мавров, ако беше тук, щеше да се нахвърли, но Алпите са тази подредена иерархия от небесни учители, богове или близки до божествената същност същества, стройна иерархия, мъжки, женски, отговарящи за различни неща в света и на земята, докато Тангра е един единствен надпис, част от историците, които се занимават с това, написан на една скала. Половината от Азия има един Тенгри, който е Бог на небето, на всичкото, не въплатен в човешки образ. Но мен ми се струва, че истинските наши божествени същности, помощници и закрилници са Алпите, докато Тангра може да бъде една от тези върховни същности, на която е прикачено това име, но не съм убеден, както много историци, това не е само мое мнение, аз го изразявам публично, че тенгризмът и Тангра не е първи единствен божествен наш творец, покровител и управител. Така че първо началната лекция за мен беше много важна и нужна. Ако тръгнем пак към нашата българска история, това, което е Гюбекли Тепе като възраст, 12 500 години, по езотеричните знания, които са спуснати на земята, ние, наричащи се сега българи, идваме на европейската суша, някъде точно към 12 500 години, че представете си първата връзка.
Идвайки от Атлантида, която все още не е потънала или напълно, обучавали се там за мисията, която имаме на тази територия, до която трябва да стигнем, заедно с група атлантски учители, с много